Продължаваме напред с историята на една от най-популярните български песни от създаването на Катерина Моме до новата й версия. Предстои среща с жената, измислила най-популярния вариант на песента. Да чуем. Катерина Моме, разкажете ни за нея. Това е моята най-голяма любов. Катерина се ражда от душата на Татяна, когато е едва на 22. Той беше един много малък мотив. Баща ми пееше само Катерино, Моме, Катерино. Но аз как ми прозвуча, че тя е била красива. Има ли конкретна жена за тази Катерина? Аз много обичах да гледам картините на майстора. И тази красива българка там. Може би това беше първия ми импулс да създам песента. Много хора смятаха, че това е народна песен. И аз много се радвам на това, защото за това тя е създадена, всички да я пеят. Обиколила света с ансамбъл Пирин и своята Катерина, Татяна винаги се връща у дома. Допреди 27 години. Тогава си купува билет за Съединените щати. Еднопосочен. Как взехте решението да заминете? Аз видях един спад, огромен спад, след като станаха реформите. Народната музика се срина и отстъпи място на една по-различна, някаква пошла музика и затова реших да замина. Заминава само с един куфър. В него взима спомените от България и българската музика. С нея на американска земя печели редица награди и хиляди ученици. Отишла съм само с един куфър и съвсем самичка в тази огромна държава. Съм даже много по-популярна, отколкото в България. Но през цялото време получавах информация за моите колеги. Толкова бяха изпаднали всички в едни жалки състояния. Какво е това? Творец, изпълнител, обожавана. И изведнъж се оказваш без хляб. Винаги съм се опитвала да помагам оттам с каквото мога. Извинете. За този спад ви говоря. На американска земя Татяна взима със себе си и своята Катерина. Но сега за нея вече пее Кейт. Тя винаги ни говори за това колко е важно да бъдеш щастлив и да пееш с щастие и с любов. Пяла съм в много музикални групи през живота си, но Татяна е уникална. На първо място, защото ни въвежда в българската музика, която може би е най-великата в света. Като казват, не ти ли липсва, разбира се. Винаги моите деца са тук. Винаги ще ми липсва България. Аз в Америка съм си създала една малка България. Така че България е винаги с мен.